Пък каква е ролята на председателстващата страна в тази работа? За 6 месеца председателстващата страна. Има и 4, вероятно и 5 може да се намери, дълъг ще бъде този номератор. Когато искате да говорите с представител на Европейския съюз. И за това мисля, че Съединените щати направиха един много тънък намек. Когато Испанското председателство покани американския президент сега през май месец да дойде на среща на върха в Европа, те казаха, че той е бил много зле човек, но всъщност това беше американският отговор на Испанското председателство. Ние не сме много сигурни, че с вас трябва да говорим, с председателството страна. Има постоянен председател на Европейския съвет, има върховен представител, има председател на комисията и те още се чудят и те примерват. И мисля, че те много внимателно, и не само Съединените щати, всички много внимателно наблюдават боричканията между институциите и държавите си. Много силно впечатление направиха вчера китайските изказвания. Ама така хубаво са ни примерили, ама така хубаво са ни огледали. Всичко е ясно. Ние от тях само може да се учим и да си правим изводи. Мисля, че ние не сме осмислили толкова дълбоко, както те са го направили, проблемите, пред които се изправяме сега по изграждане на тази външна служба. Сложен е отговора на този въпрос. На кой номер? Други въпроси? Първият въпрос е по-скоро свързан с аналогията с националните дипломатически служби. И според мен тя е непълна. Простите, госпожо Бенишева, но когато изпращаме дипломат в Бразилия, ние го изпращаме да защитава там българските национални интереси за някакъв период от време. Когато изпращаме някой, който да работи за службата за външни отношения на Европейския съюз, ние предполагаме, че той ще защитава интересите на Европейския съюз, които не винаги са такива, какъвто е частният интерес на България. Продължавайки тази аналогия, на мен е изключително интересно да разбера дотолкова доколкото дипломатът, освен някаква служба или мандат, притежава някакъв ранг. Дотолкова доколкото тия въпроси на дипломатическите консулски отношения от някаква кодификация в международното право, по какъв начин част от служителите, излъчени от комисията, част от националните служби и така нататък, всъщност ще уредят своя статут спрямо останалите дипломатически агенти в дестинацията, която са изпратени. И това е един въпрос, който очевидно е към вас, госпожо Бенишева. Вторият въпрос е по-скоро към доцент Димов. Може би колегите ще се съгласят, че нашата подготовка е белязана с един сериозен европейски акцент. Някой вече го викат European Bias. Тоест, ние страшно много се занимаваме с Европейския съюз, а пък на външната служба, службата за външни действия на Европейския съюз, това ни трябват специалисти по самия Европейски съюз. Да не е ли време ние да преосмислим малко тая подготовка на специалисти по Европейския съюз? Да, те трябва да разбират областта в Европейския съюз. И да помислим за други региони, където бихме могли да имаме специфична експертиза. Било от Балканите, било от Китай, било да си спомним някои забравени наши постижения в източни партньори, в арабския свят и така. Благодаря. Други въпроси има ли? Да, добре, хайде, ако се появят много. Благодаря. По аналогията с Националната дипломатическа служба, значи аналогията е в дизайна. В дизайна, как се изгражда. Там е само аналогията. Тоест имаме централа, имаме загранично представителство. По отношение на същността на политиката, вие сте безкрайно прав. Тук става въпрос, че и аз мисля, че и посланник Костов и доцент Динков, всичките го подчертаха, че става въпрос, че за Европейската служба, която провежда европейската политика, не националната политика. Европейската служба със своите представителства в Бразилия взаимодейства с посолствата на 27 страни членки в Бразилия. Тоест, българското посолство в Бразилия работи с представителството на Европейския съюз в Бразилия. Представителството на Европейския съюз в Бразилия върши онази работа, която преди вършеше
ротационното председателство, месечни срещи на ръководителите на дипломатически мисии на страните членки за координиране на позицията и изпращане в Брюксел съвместна на 20 или колкото са дипломатическите представителства в Бразилия, оценка на ситуацията в дадена страна, препоръка за взаимоотношенията на Европейския съюз, за договорна база за отпускане на финансово съдействие. Тоест, това, което наричаме европейски интерес, е всъщност основната задача на новата служба. И пак подчертавам, тя да работи паралелно на националните дипломатически служби. Не изземва техните функции, само им съдейства по провеждане на националната политика към дадена страна, ако тя се различава в дадени аспекти или има някакви особености спрямо общата европейска позиция. В отношение на ранговете, прав сте, така е. В дипломатическата служба иерархията е основен принцип. В националната се започва от аташе и се стига до посланник. В европейската служба по същия начин има това, което се нарича junior level, което е средно ниво и което е висше ниво. Към момента, и искам да разсея всякакви съмнения за някаква предрешеност, в момента са открити постове за ръководители на дипломатически представителства. От българска страна кандидатите са с ранг посланник, т.е. с най-високото ниво. Но аз пак ви уверявам, че всички други нива, в момента, в който тя започне да се изгражда, ще бъдат отворени и всеки според стажа, който има, попада в изискванията. Госпожа Златанова ще ви каже, обявява се, да кажем, вакантно място за началник отдел. Изискванията са 9 години трудов стаж, примерно. Или за най-младши служител, където обичайно изискванията са 2 години. Така че не дайте да смятате, че има някакво предрешаване. Това, за което ние като нова и малка страна членка настояваме, е действително процедурата да е абсолютно прозрачна. Иначе, както каза доцент Динков, не можем да се пребори с големите дипломатически служби. Не можем да се сравним с тях. Аз имам един въпрос, който така ме занимава отдавна. Какво ще бъде положението, съотношението и отношенията между представителството на Европейския съюз и това на държавите членки, например, в Организацията на Обединените нации? Това защото преди всяка държава имаше собствена политика, собствени интереси, тя си ги защитаваше. Сега държавите членки на Европейския съюз съгласуват своите позиции по всички въпроси, определят си говорители в различните комитети, които изразяват обща позиция. Но като идва още едно представителство, какво ще бъде съотношение? То ще бъде шапка на останалите представителства и, така се каже, техен началник, или държавите членки ще се събират съвместно с него и ще обсъждат. Въобще така, за мен, като дългогодишен участник в Организацията на Обединените нации, е малко така неясна тази работа. Не знае дали има яснота. Това се отнася и за другите международни